Тайната за красота на Аздис Ран най-накрая е разкрита. И то лично от нея. Най-голямата тайна за външния ми вид се крие в гените, но те не са достатъчни и могат да се правят много странични неща, които допринасят за това. Важно е да избираме правилния вариант за грижа на кожата. Исландският топ модел е израснала в страна, изобилстваща от природни богатства, заобиколена от чиста природа и изворна вода. Младата сияйна кожа може да бъде постигната благодарение на протеини, които ускоряват обновяването на кожните клетки. Така нареченият епидермален фактор се отглежда екологично чисто в зърна от ечемик. В Исландия дамите не допускат компромиси с външния вид, но българките също не изостават в това отношение. В България е традиция жените да се грижат за себе си. Прави ми впечатление, че често посещават салони за красота. За съжаление, въздухът не е толкова чист, колкото ми се иска. Ледената кралица отправи съвет към всички български дами, които искат да изглеждат безупречно. Голяма част от красотата идва отвътре. Затова нека да бъдем щастливи и положителни. Ако искате да сте бляскави, усмихвайте се и се грижете за кожата на лицето и тялото. Съвременният суетен свят изисква да бъдем свежи и ослепителни. Точно като скандинавската повелителка на земните стихии Сив. Така че не ни остава нищо друго, освен да следваме съветите за красота на Аздис. Очаквайте другата седмица още любопитни факти за биопродуктите и исландската тайна за младост.